сезона на грипа Valmark се грижи за твоя силен и балансиран имунитет с високо усвоим витамин D в спрей за удобен прием и прецизно дозиране и хербаимунот с витамин C и цинк в комбинация с 4 доказани билки за имунитет и здрави дихателни пътища. Valmark – твоята близка подкрепа за силен имунитет.